кажа само няколко приказки. Запомнете какви са те. Това са пети фирми, които работят плътно едни до други. Всичко, всеки ден, по всяко време, сутрин, обед, вечер, то се размени. Да, имаме проблеми, нали, особено аз и господин Пев, но те са приятелски проблеми. Едно. Ако ние толкова колективно не работим, нямаше да ги има нито успехите на Космос, нито успехите на СПБ. Пожелавам ви приятна вечер. Не можах, исках да се изкажа още по-остро, ама сърцето не ми позволи. Всичко добро! Браво, Гунев!